Да ви представя и следващите гости в нашето предаване. Андрей Зографски, който е от Спаси София. Здравейте, господин Зографски. Добър вечер. Добре дошли. И Тихомир Василев, известен общественик, протестър и как да продължа по-нататък, човек с сериозен поглед върху политическите процеси. Предоставям на вас да направите първите коментари. За мен има няколко ключови извода. Първият е, че всъщност избирателната активност е много ниска. Всички политически субекти трябва да си дадат сметка за това, че всъщност ние като народ не взимаме ползите от демокрацията, не я практицираме, защото всъщност една трета само от хората, които имат право на глас, го упражняват. Очевидно не са мотивирани или са умишлено демотивирани да го направят. Второто, за мое огромно съжаление, втората новина е, че ГЕРБ взима политическата така инициатива, връща се в полето на ГЕРБ, нещо, което беше немислимо допреди две години. И третата новина е, че всъщност продължаваме промяната, не е в свободно падане, както се надяваха изключително много от политическите инженери и коментатори в публичното пространство. Разбира се, всички новини са интересни, но аз очаквам тук, поглеждайки резултатите сборните на Продължаваме промяната и Демократична България, очаквам една сериозна и този път оправдана атака от Демократична България към Продължаваме промяната за неслучилата се предизборна коалиция, която щеше да даде на този, така да се каже, реформаторски блок първото място и предимството на... И преди да чуем господин Василев... Вие сте така известни като група, която се бори да спаси София. Тези избори ще спасат ли България обаче? Тези избори със сигурност няма да спасат България. Според много анализатори, аз също се присъединявам към тях, съставянето на ново правителство в тази конфигурация ще бъде изключително трудно. Но вижте само колко беше слаба предизборната кампания, щом последните седмица или две доминираше темата за жълтите павета. Да. Която отново беше поставена на дневен ред точно от нас, от Спаси София. Да. Тоест, смятайте, че щом една цяла държава трябва да се занимава с пренареждане на жълтите павета, колко е била вяла кампанията на... Господин Василев, кампанията според господин Зографски е вяла, а според вас, освен вяла, какво още е липсваше? То кампания имаше ли? Аз кампания не видях, престрелки с обикновени... вече за пространство компромати между водещите политически сили. Аз абсолютно съм съгласен с Андрей, че на практика липсваше дебат и жълтите павета наистина изместиха като тема въобще цялата политическа кампания. Но да се върнем на резултатите и това, което показват самите резултати. 75% от хората, защото това, което видях, около 25% избирателна активност, 75% от хората са ударили звучна плесница на политическия елит, което ясно показва, че в България липсват лидери. През цялата кампания видяхме само циркове, видяхме бягане на лидерите на политическите сили, тези, които претендират, че ще преведат България през кризите, които се задават и които много са на лице. Обещания имаше, да. Обещания за превеждане, но никой не показа политики, никой не дебатира, не показа на хората това как ще се случат тези неща. Липсват лидери в ляво, липсват лидери в дясно. Просто хората са объркани, тотално са обезверени и наистина от една страна изглежда, че ГЕРБ се връща, но това, което аз прочитам в цифрите, че те просто са запазили и са мобилизирали твърдия си електорат, докато хората са разочаровани от другите политически сили, партии, коалиции, които даваха заявки преди година и половина, че ще чегъртат ГЕРБ и България ще тръгне в една нова посока. Същия резултат и на ДПС в момента го гледам, 13,2% според тренд. Понеже гледате на тренд, аз да ви кажа, вече са излязли предполагаемите мандати, брой мандати. Да. ГЕРБ СДС 71 според тренд. Продължаваме промяната 51, ДПС 37, БСП 32 мандата. Мандата.
Вижте, тук вече започва да става доста интересно. Да, тук вече математиката и конфигурацията, дали ще състави правителство, дали няма да може да състави правителство в конфигурацията, в която гражданите ще излъчат политическите сили в парламента, те ще са, как да кажа, да. Тези коментари ще са по-адекватни в следващите 2 или 3 дни, когато стане ясно дали има такъв народ и български възход, влизат или не влизат в парламента, защото това би обърнало доста нещата като мандати, като математика. По-важно е да анализираме защо се стигна до тук и защо влизаме в една поредица от избори, защо в момента, в който ГЕРБ трябваше да бъде, как да кажа, съкрушен, нали, да не звучи тежко думата, но да почнем да разграждаме този модел и България да тръгне към една нормалност, ние стигнахме до там да избираме през 5, 6, 7, 8 месеца нови партии. Да чуем и господин Зографски. Няма как моделът ГЕРБ да бъде разграден, докато не преминем през едни очистващи местни избори, защото активът на ГЕРБ, контролираният вод, така стана, че най-вероятно ще чакаме. Местната власт е много по-трудна за разграждане, отколкото парламентите, както виждаме добре. Контролираният вод, зависимият вод, администрацията, обвързаните с социални програми, обществени поръчки, доминантно се контролират от местната власт. И точно за това ние от Спаси София от сега апелираме да започнем да мислим за местните избори, които предстоят следващата година в нашия контекст за София, но и за цяла България, защото сме изправени пред истинският факт, че огромна част от ресурса, финансов, медиен и от към гласоподаватели, които са обвързани, а не свободни, се контролира от ГЕРБ. И ние няма как, според нас, по-отделно да се противопоставим на тази машина, защото тази машина функционира добре. И не съм съгласен, че всъщност българските граждани, не гласувайки, показват някакъв сериозен жест към политиците. Те разчитат, особено към партии като ГЕРБ, ДПС, които разчитат на контролиран вод, по един или друг начин. Това не означава, че този вод е купен директно. Но не гласувайки, този купен вод или контролиран вод има все по-голямо значение в уравнението. Все по-лесно става, по-голям е return on investment, както се казва на финансов език, за тях да инвестират в тези порочни практики. И тук е един коментар към казаното от Тихомир, с който аз генерално съм съгласен. Но на всеки нов управленец, и тук имам предвид четирите партии, не съм адвокат на Продължаваме промяната, има нужда от някакво технологично време да се ориентира, да разбере как се задвижват всичките административни процедури, което не означава, че ние трябва да очакваме и да даваме аванс до безкрай да се учат на нас. Но трябва да имаме предвид, че никой не се е родил готов президент, премиер или министър, а ГЕРБ през това време изключително бързо започнаха с подмолни атаки, използвайки целият този ресурс, който го имат на разположение, и резултатите ги виждаме в момента. Стабилен ГЕРБ, без повече гласове, но сравнително повече проценти. Всичко това е факт и наистина говориме в една и съща посока. Но като анализираме наистина това, което се е случило и точно това, за което говорим, тези хора в тази общинска администрация, а в крайна сметка тя е огромна, защото, как да кажа, когато се каже администрация в България, хората винаги си слагат всичко под общ знаменател, нали, държавна и общинска администрация. Общинската администрация е страшно голям апарат, в която има наистина страшно много хора, кметства, общински съвети, които са доминирани от ГЕРБ и ДПС. Но тук искам да кажа нещо друго. Тези хора по един или друг начин те са захранени. Дали с работа, както каза колегата, дали с работа, дали с позиции, и наистина не може да се каже, че той е купен вод, но е контролиран. Докато другите партии, независимо кои са те, дали четирите, които управляваха, дали Възраждане, която стоеше като някакъв тип опозиция, по един или друг начин тя на избирателите, т.е. тези партии не предложиха на избирателите дори и някаква сигурност. Т.е. че се тръгва в една посока, в която ще се разгражда модела. Т.е. съгласен съм и с това, че никой не е научен и никой не се е родил министър-председател, министър или президент, но в крайна сметка отчитам и факта, че ситуацията е доста сложна. Имаме и война, имаме икономическа криза, имаме криза с енергоисточниците, които са провокирани от тази война, но в крайна сметка трябваше за една идея да се вземат по-адекватни решения. Безспорно. Това е със сигурност безспорно и резултатите виждаме едно наказване на Продължаваме. Все пак това не са окончателните резултати. Ето, например, в Пловдив е удължен до 9 часа изборния ден.
Те първо ще пристигат за гласове от чужбина. Причина от чужбина. Може би ще има и някакви рокади. Какви са възможните според вас? Да се преместят партиите ли? Mm-hmm. Едната възможна... Тоест, кардинално рокади не би следвало да се случат. Не такива рокади, но... Да кажем, моето лично усещане от това, което съм виждал като вод в чужбина, според мен ДПС ще покачи mm-hmm. своя резултат. ИТН е вероятно да покачи своя резултат. Възможно е, понеже имам доста контакти пак с българи, които живеят в чужбина, дори Възраждане да качат част от своя резултат. Демократична България също. Оттам насетне ГЕРБ, ПП и БСП, според мен за тях ще се гласува в чужбина доста по-консервативно, поне от това, което съм чул от мои приятели контакти в различни диаспори. Всички обещаваха социална справедливост. Дали можем да я получим от тези партии, които евентуално ще ръководят страната? Вижте, аз... Това интересува най-много хората. Независимо дали говорим за съдебна реформа, която наистина огромна част от българите очакват вече толкова години, дали говорим за социална справедливост, която безспорно липсва, дали говорим за инфраструктура, защото имаме цели региони, които са забравени буквално от държавата десетилетия наред. Ние и затова София се пренаселва. Павета, но има точно павета така. И паважи, и калдерами на много места. Точно така. Вижте, аз не обвинявам изобщо хората, които се избират да живеят в София или в други областни градове. Наистина, ние държавата ги принуди с толкова години липса на регионална политика, те да бягат, защото нямат поминък. И после никой не е доволен. Нито тези, които по принуда са дошли тук в София да живеят в този генерално хаотичен град, нито пък кореняците софиянци, които смятат другите за пришелци. Ето виждате как липсата на политика създава конфликти в обществото, които биха могли да бъдат избегнати. Съжалявам да го кажа, но от ГЕРБ да очакваме като първа политическа сила, и затова я коментирам, от ГЕРБ, които бяха на власт 15-тина години, да очакваме с абсолютно същите лица на ръководни позиции, кардинална или каквато и да е промяна, според мен е абсолютно наивно. Дали от другите можем да очакваме, също така съм песимист и съм съгласен, че липсва лидерство. Смелост не и посок. Само това, има нещо друго. Промяната, промени ли нещата в България, за да иска да ги продължава тези промени? Вижте, първо, вие засегнахте, въпросът ви беше за социалната справедливост. Както и колегата разви въпроса, то е въобще кардинално за справедливостта в България. На всички фази и всички етапи от живота тя липсва и тя се е загнездила се в държавата повече от 20 години. Всъщност, надеждите на българите, че с влизането в Европейския съюз ще възцари нещо такова, те се изпаряват година след година след година и ние виждаме, че започва да се така да влиза един евроскептицизъм. Все едно някой ни е виновен за това, че ние не сме си наредили сами двора, както казахме, паветата, паважите, уличките, болниците, училищата, въобще целият живот. Не виждам и аз също не вярвам това да се случи от този парламент, от тези партии с тези лидери, поради простата причина, че те в голямата си част са част от онова минало и са част от едно статукво, колкото и да не си го признават някои. Дали? А относно промяната, тя наистина не е започнала, за да продължи. Промяната трябва да е наистина кардинална. Промяната наистина трябва да започне от местната власт, защото не се ли изчегъртат тези пиявици по общините, които съсипват, усвояват, да не кажа, буквално крадат обществени средства и на български, и на европейски данъкоплатец. Докато не изчистиме това нещо, колкото и парламентарни избора да проведеме, винаги ще стигаме до една и съща задънена улица. Ма вижте какво се случва в София, Абсолютно. Където всичките медийни и обществени прожектори са фокусирани. Въпреки толкова години скандали, критики, конструктивни предложения как да се справим с проблемът, всъщност редът в хаоса, тук в София представляван от Фандъкова и Георгиев, председателят на СОС, всъщност възпроизвеждат и даже все по-нагло демонстративно отвързват ръцете на тези няколко строителни фирми, за които има огромни подозрения и даже доказателства, че връщат кешбек в чували. Да, но се опитват да ни убедят, че от хаоса те ще балансират нещата, но от хаоса баланс трудно се получава. Най-вероятно ще организират хаос, т.е. ще има организиран хаос. Да. Поне на мен така ми звучи.
Наистина не виждам и тук, наистина ще подкрепя колегата. Вие виждате Фандъкове рекорден брой години кмет на София, била и заместник кмет на София. Всъщност председателя на ГЕРБ беше кмет на София, когато тя беше заместник кмет. Колко време ГЕРБ управлява София? Ами той града наистина не е мръднал сантиметър напред. Тоест, от година на година той става все по-лош за живеене и по-лош, въпреки ремонтите, ремонтите на ремонтите. А в момента това с жълтите павета наистина беше еманация. Днес попаднах даже на едно видео, то е по вашата част от хора, заснели го любители, как точно са, как да употребя дума, догаждали нещата, ако така, ако има такава дума, нали, да не става напасвали, да чупейки паветата, точно. Или терат да правиме фугите малко по-големи, за да може да изглежда поне за окото приятно, докато издаваме обекта. Защо ние винаги избираме хора, които не знаят как се управляват градовете, не знаят как се управлява държавата и страдаме вече толкова години? Защото българина е свикнал да гласува винаги против и да избира по-малкото зло. Съжалявам, че ще го кажа, нали, аз съм част от този народ, но наистина нашата народопсихология е такава. Ние не гласуваме за, ние гласуваме винаги против. И избираме хора, които на практика искат да отидат в тази власт, за да могат да си подобрят личното благосъстояние, да могат да си дигнат жизнения стандарт. До сега не съм видял или на много малко места съм видял хора, които са местни лидери с местни каузи и хора, които наистина искат да работят за местната общност, оттам респективно и за държавното благоденствие, за цялото общество. Тоест на нас, българите, ни трябват такива хора. И ни трябват хора, които са лидери, доказали са назад във времето, че могат да се занимават с обществена дейност и да покажат какво са свършили. Има страшно много такива хора. Колегите от Спаси София са една такава организация. Ние сме вършили също доста обществено полезни работи. Говорихме преди да влезнем в студиото, пак едни наши колеги от Пловдив, Спаси Пловдив. Те също вършат обществено полезни неща и скоро даже бяха разкрили. Аз това коментирахме. В Пловдив една от фирмите, които е замесена в скандалите около магистрала Хемус и взетите, надзети и подвзети пари, е ремонтирала един булевард в Пловдив и за да спести, т.е. за да усвои пари, просто го е стеснила технологично, при което при разкриването на цялото това нещо се стига до там, че собственика на фирмата казва, какво ме плащате с ДНСК и 5-10 хиляди лева глоба, като аз съм взел 21 милиона авансово. Лошото е нещо друго. Извинявайте, че много хора вече започнаха да свикват с мисълта, че това няма да са последните предсрочни избори. Ми, че те няма да са последните. Това, нали, не можем да кажем, докато нямаме все още данните и да видим точно какви са мандатите в парламента. Станалото, станало, както ще бъде се казва, парламентът, въпреки, че остава въпрос за 1 милион, т.е. правителството. Аз не се наемам да спекулирам на този етап. Виждате, че всички анализатори са предпазливи, но аз искам да кажа какво според нас от Спаси София е изхода поне за местните избори, на които ние се претендираме да участваме и да дадем към софианци най-добрата оферта. Трябва всичките, не само партии, това е ключовото, градски, граждански сдружения, доказали се хора в лично качество, хора, на които им пука, хора от бизнеса, да се направи наистина една широка коалиция, която да победи ГЕРБ още на първи тур, поне в София. Защото докато столицата се контролира от ГЕРБ, вие виждате как Фандъкова влизаше в абсолютно измислени манипулативни скандали и битки с правителството, само за да ги контролира. Докато столицата се контролира от ГЕРБ, няма как и държавата да бъде стабилно анти-ГЕРБ управление. И само още едно ми позволете. Не знам какви са данните от трите мира в София на тези избори, но миналите избори ГЕРБ имаха 110-120 там се колебаеха хиляди гласа. Това са 10% от възрастното население на София, от хората, които имат право на глас. ГЕРБ отдавна са загубили легитимност да управляват града. ВМРО вече не съществува. Техният коалиционен партньор се бори за 0,9. Те даже няма субсидия да вземат. Така че те са делегитимирани, поне по отношение на София и не трябва да губим надежда, че в скоро време, най-късно на местните избори, трябва да им се нанесе, аз съм съгласен, съкрушителен удар
за да се принудат да се реформират. Аз не искам да бъдат забранявани, демократ съм по убеждение, даже и фразата изчегъртване не ми харесва. Въпросът е да бъдат принудени да се реформират, защото в ГЕРБ безспорно има и качествени хора, не може да обвиняваме цяла огромна част от нацията, че са буклуци, крадци и примитивни, както лидерството безспорно е, но трябва да бъде мотивиран ГЕРБ да бъде изолиран във ъгъла, за да се отключи този процес. Да, но виждате, че избирателят не мисли по този начин. Пирова победа. Вижте, говориме за избирателя, но тук наистина е много важно да отвориме точно тая скоба. Ние трябва да погледнем, когато станат окончателно ясни изборните резултати, номиналната стойност на гласовете, т.е. с което колегата каза, колко гласа са взели ГЕРБ, реално колко гласа, да не гледаме процентите, да видим колко гласа са взели ПП, ДПС, БСП, всяка една от партиите, които ще влезнат в парламента, за да видим къде точно гражданите са направили отлив и т.е. къде точно не са доволни. Защото пак стигаме до там. ГЕРБ има един твърд електорат, който работи по общини и е назначен по тези общини. Т.е. те мобилизират този електорат. Иначе, относно изчегъртването, аз също съм съгласен, в ГЕРБ трябва да се направи реформа. Не трябва, нито една партия не трябва да се забранява или да се маха във ъгъла. Анатемосва. Има наистина там и там има доста качествени хора, които на времето са влезли точно с тази идея 2008 и 2009 година, когато се създаваше тази партия, да направят и те една промяна, но те просто влезнаха в един порочен коловоз, корупционен, далавераджийски, мога да го кажа смело, но при една реформа на тази партия има наистина качествени хора и там, които биха свършили работа, която да е в полза роду. Така, но че трябва да мине един период. Не може ГЕРБ 20 години да бъде постоянно на власт. Прияждането да. С власт, абсолютно съм съгласен с теб. Прияждането с власт на тази партия изигра лоша шега на същата партия на последните няколко избора. И в момента, просто защото гражданите са недоволни от това, което се случи, защото имайте предвид, че българина търпи вече над 30 години, ние се намираме в преход. Той преход вече е безкраен, той уморява. И хората реално, като най-бедна държава в Европа, като държава с най-много и социална несправедливост, и въобще всякаква несправедливост, хората наистина искаха бързи резултати. Искаха да видят някой осъден, искаха да видят някой подведен под отговорност. Ами само се замислете, миналата година, лятото, се развяваха едни листчета, едни документи за това какви злоупотреби имало с средствата на магистрала Хемус и как на практика тя е незаконна. Т.е. там имаме престъпление. Да, прокуратурата. Имаме човек, който е заловен с сак с пари. Имаме и свидетел. И една година по-късно нямаме резултат. Нямаме прокуратура, имаме завладяна държава. Точно това е така. Ясно за всички. Аз само не знам нашите европейски партньори, доколко са партньори, ако толерират и поощряват такова отношение от ГЕРБ постоянно. Аз не знам Манфред Вебер как не го е срам да дойде да се прегръща с Бойко Борисов след всичките тези разкрития. Или тези 7-8 гласа на ЕНП в Европейският парламент са по-важни от това дали една държава, членка на Европейския съюз, ще бъде радикализирана и изолирана в ъгъла. Ще ви прекъсна за момент, защото нашият колега Николай Парашкевов, доколкото виждам, е с господин Стефан Янев, партията, която е на ръба на влизането в парламента. Ники, добър вечер! Слушаме те. Добър вечер, Ники. Както ти каза, включваме се от централата на политическа партия Български възход и бързам веднага да дам думата на нейния лидер, господин Стефан Янев. Господин Янев, резултатите още не са потвърдени от ЦИК. Към момента екзит половете ви дават резултати много близки до 4%. Все пак доволен ли сте от резултатите на вашата партия? Разбира се. Като млада партия, която за първи път се явява на избори, като партия, която дори не успя да се структурира и по тази причина влязахме в коалиция, мисля, че резултатите са добри и оптимистични. Така че позволете ми да благодаря на всички български граждани, които са ни подкрепили, на всички наши симпатизанти и, разбира се, на коалиционните партньори, които работиха заедно с нас в тази кампания. Екзит пол показва, че има голяма вероятност ГЕРБ да е партията, която ще спечели изборите. Ако те вземат първия мандат и ви поканят на преговори, вие ще се съгласите ли?
По принцип съм казал нееднократно по време на кампанията, че работата на партиите, когато са представени в български парламент и представляват български избиратели, е точно това да взаимодействат, да има диалог, да преговарят и да търсят възможни решения за съставяне на правителство. И след това вече, ако да кажем ГЕРБ не успее да състави кабинет и тази роля евентуално дойде в Продължаваме промяната, как бихте преговаряли с тях най-малкото заради това, което се случи между вас и господин Кирил Петков? По същия начин. Личните отношения нямат нищо общо с правенето на реална политика. Добре, ако продължим напред, какви са червените линии, които, пред които Български възход няма да отстъпи в преговорите за един бъдещ кабинет? Съжалявам, че тази кампания е преминала в коментар за червените линии, защото за мен кампанията и специално ние като коалиция Български възход се стремихме кампанията да ни е положителна от началото до края. И този разговор за червените линии всъщност е показателен, че в тази кампания липсваше политическия диалог или политическото състезание. Тоест, говорейки за червени линии, всъщност обяснявахме с кого не бихме разговаряли, с кого не бихме правили нов 2 или 3. В този смисъл за Български възход има само една червена линия. Това е свързано с реализацията на националните интереси. Ние сме за силна България, за реформирана България, в силен и реформиран Европейски съюз. Благодаря ви. Благодаря и аз. Това, уважаеми зрители, беше председателят на политическа партия Български възход, господин Стефан Янев. Ние оставаме да следим какво се случва с изборните резултати. А ние продължаваме от студиото с нашите гости, но сега поглеждам, че колегите вече показват и резултатите на Market Links набързо. ГЕРБ 25,5, продължаваме промяната 18,4, ДПС 12,6, БСП 11,2, Възраждане 10,4, Демократична България 9, Има такъв народ 4,2, Български възход 3,6, преди малко беше 4, да. Аз искам само да обърна внимание, да. Абсолютно несъгласен съм с господин Янев. Защо? В началото им даваха 11-12%, когато бяха сформирани. След това в кампанията им даваха 8%. Сега се борят за влизане в парламента. Човек, който директно се свърза с най-мажоритарният разпознаваем политик, с президентът господин Радев, и човек, който беше служебен премиер в 2 мандати, т.е. получи широка разпознаваемост. За мен това са катастрофални резултати за тях. Но аз искам да обърна внимание на едно нещо. Надявам се тези резултати, завръщането на политическата инерция и инициатива в ГЕРБ, да светне червена лампа в цялата част от обществото, независимо към коя друга партия принадлежат и симпатизират или са апартийни и аполитични. Червена лампа, че трябва обединение, че трябва по някакъв начин взаимодействие около няколко сериозни приоритета за цялото общество валидни. Не съм съгласен, че всички червени линии могат да бъдат изтрити. Това означава, че вие нямате абсолютно никакви приоритети, никакви принципи, напротив. Добре, да чуем, господин, но трябва да се мобилизира Василев. Обществото. Аз абсолютно съм съгласен с казаното от колегата. Господин Зубравски, на практика, да. На практика тук чухме ясна заявка, че искаме власт на всяка цена. Тоест такова нещо или положителна кампания, за която говореше господин Янев, аз честно казано, даже не се сещам и каква точно кампания са направили и къде. Нямаше нищо заявено, имаше само шеги относно една тръба, която е цял, един газ, който тече. Нищо друго като послание от тази партия не чухме. Говори се за един възход. Този възход как точно ще се случи, т.е. ние го чухме в момента. Няма значение с кой, дайте да правим нещо или нещо на всяка цена. В крайна сметка, когато се правят неща на всяка цена, накрая резултата винаги е катастрофален. Т.е. вие виждате, че дори в четворната коалиция, която изтрая 7 месеца, изядоха буквално БСП и Демократична България, че се прегърнали в нея и т.е. там непрекъсто беше удара, че това е безпринципно. Т.е. два антипода на политическата сцена се гушнаха едва ли не на всяка цена. И това примерно то е реално, в голяма част от населението това наистина създава едно лошо впечатление. За това казвам, трябва да има принципи. Приоритети. Добре. И принципи. Иначе
тук от всичките тези партии, които участваха в това състезание, което нали, на практика приключи, нито един не засегна основния въпрос, който касае цялата държава, именно не демографската криза, а демографската катастрофа, защото България е буквално в демографска катастрофа и не се ли това е един от стълбовете, на които, или т.е. един от принципите, около които трябва да се обединят и партии, и граждани, за да иначе се работят в тази позиция. Иначе Махали и Турция ще ни избират във все по-голяма степен, управниците и ще ни определят съдбата. Това трябва да си го кажем ясно. Не защото са принадлежат към друг етнос, но просто едните не живеят физически тук, т.е. не търпят на свой гръб целият този масраф, а другите са за огромно съжаление отново, защото държавата ги изостави в голяма така образователна изолация. Ами аз искам да ви благодаря, защото и времето ни изтича за тази част на предаването. В най-скоро време ви каня отново да продължим вече разговорите след окончателното обявяване на резултатите в сряда или четвъртък. С удоволствие, абсолютно. Когато кажете, ние сме, знаете, винаги готови. Благодаря ви, Андрей Зографски и Тихомир Василев. Бяха гости в тази част на предаването. Сега е време за